отворя. Ще отворя това от Крисия. Dandy's World. Сумка на Dandy's World. Аз се опитам да го отворя, така че ето тук Dandy's World. Абонирайте се за канала BG, да. Не си абонирайте. Да, сега ще го отворим. Да, даже тук има такова за отваряне. Така хора, отворих го и сега пътям нещо такова. Дава лапка с куши. Така, второто нещо е... да, чекай, картичка. Вътре има нещо, да говориш. Добре, сега ще го отворя. Dandy's World е пак. Да, ако чувате нещо, това е брат ми. Да. Може да. И така хора, сега ще видя какво има отвътре, защото те казват къде има. Ето тук това нещо да лепим. Отлепихме го, ето това е на Dandy's World. Следващото нещо, фикси на Dandy's World, събища. Да, фикси на Dandy's World. Следващото нещо, отваря се. Вътре си има вече и се отваря. Гледай да видим какво има отвътре. Сквиши, да лепинки. Така сега правим, че това са лепинките от Dandy's World и гората. Друго дали има? Не, няма такива. Окей, ще си ги запазят фиксите. Особено голямо, защото се потравя много. Да, това са бомбонки. Има и още неща. А високото не ми да покажеш гостите са бомбонки. Високата, която имаше. Да, и добре, няма. Това е пликчето. И да ви покажа и да. Първото е на Астро. Ето я, сега рисунките. Второто нещо. Втория плакат е на... Забрах името. Вие сами можете да видите на кой герой е. И да, сега ще ви покажем Дарека Данс. Показвам ви ги от начало. Първото е плакат. Втория плакат е на Астро. Героя, който ми е любим, но на второ място. Така, пакетчето на Dandy's World. Абонирайте се за TEDdyBG. Даба лапка. Сквиши. Лепенки. Фикси Dandy's World. Нали ги знаете от тези фиксите на Kaufland. Криси е решила да направи само че на Dandy's World. И ето тук да. Лепенките ги показах. Бомбончетата, които ми ги е сложила. Шейка, който е много як. Така. Тук имаше лепенките. Да, и фиксито. А бомбонките? Аз ги показах по. Мали хора, фиксито се залепил за... Обича въртележката. Хора! Ето хора, отлепих го. Обича въртележката. Ето го и фиксито, което се лепи, предполагам. И да. Беше в пакетчето. И сега ще прибереме нещата и с Крися ще ходим до... Сърчици за Ванти, така много ви обичам и с Теди. Да. Да, сърчице. И одеве Теди ми направи ногти, да. Препоръчвам вие. Крисия! Какво препоръчвам те? Препоръчвам те за правене на ногти. След приключи.